Здравето започва на клетъчно ниво. Много хора усещат промени в тялото си. Повече умора, по-малко енергия, по-бавна регенерация. Една важна причина се крие на клетъчно ниво. Нашите клетки са ежедневно изложени на натоварвания, стрес, фактори на околната среда, оксидативен натиск. Организмът разполага със собствена защитна система. Централна роля в нея играе глутатионът. Той действа във всяка отделна клетка. Подпомага защитата на клетките и нормалните функции на имунната система. Глутатионът не може просто да се приема като добавка. Организмът трябва сам да го произвежда. С течение на времето тази способност намалява, особено при стрес или хронично натоварване. Тук се прилага различен подход. Имунокал не доставя готово вещество. Той предоставя специални протеинови градивни елементи. Тези елементи могат да подпомогнат собственото производство на глутатион в организма. Този подход е научно изследван. Той се основава на естествения метаболизъм, не на медикаменти, а на хранене. Важно е реалистичното разглеждане. Имунокал не е лечебно средство. Той не замества медицинска терапия. Насочен е към хора, които искат да разберат клетъчното здраве. Освен употребата на продукта, съществува и друга възможност. Търсим хора, които се интересуват от здравето и желаят обективно да информират други. Ако тази възможност за доход ви интересува, моля свържете се чрез имейл адреса в описанието на видеото. Казвам се Александър Гао. Аз самият използвам имунокал и съм решил да споделям опита си и като консултант. Допълнителна информация за продукта ще намерите също чрез линка в описанието и в първия коментар.